Безплатно трейдинг състезание. Здравейте на всички, с Funded 7 организираме колаборация за безплатно трейдинг състезание, като записването става от днес до понеделник, 4 юни. Състезанието ще бъде със срок от 2 седмици, крайният срок е 16 юни. Можете да спечелите 5 награди, които са: първа награда Sony PlayStation 5, т.е. избор между Sony PlayStation 5 и $500 кеш по сметка. Втора награда $50,000 Two-Face Challenge акаунт. Трета награда $15,000 Two-Face Challenge акаунт. Четвърта $15,000. Пета също $15,000. Като всичко е напълно безплатно, регистрирате се безплатно, не е нужно да закупувате акаунт или нещо подобно. Просто това е едно съревнование от трейдъри, които са в моята общност, които могат накрая първите 5 от тях да спечелят наградите. За повече информация кликнете долу под самото видео и се регистрирайте безплатно. Успех на всички!